Преси, какъв ти е вейпа, смятам си смена, мола, не знам какъв да си взема. Ами, не знам, то не знам дали да ти го препоръчам. Дисплея му гори много батерия. Иначе... Аз имам такъв пример. Аз мисля не същия, но такъв тип вейп. Малко е неудобно, защото са по-големи, нали? Като трябва да бъдеш много малко. Сидиш на компютър, си е топ. Да, си... Аз в джоба си го нося. Слаш, ами... Да, в джоба приключвате. Да. Иначе това е Geek Vape T200 е мода. Geek Vape-овете не са лъжи. Да, те са яки. Аз приимах смок. О, и мене първи ми беше смок, никой да, смок. Да, това беше един от първите така по-известни тогава, като почнаха да стават много. Какво правиш, като ги забранят? Мале, вие сте пълни. Ще ги забраняват ли? Естествено, че не. Говорят за тютюневите изделия с различни вкусове, нагреваемите тютюневи изделия, очевидно да. За айкозовете махат от 1 януари еднократните вейпове, защото са без бандерол. Така и да, това са тия, да. Които купи достанцата, нали? Да, увеличават регулацията на течностите. Те им сложиха вече и ги такова. Акцизират. Бандерол им сложиха. Да, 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 да. Е, сега преди известно време си ги, преди няколко дена си ги бърках и излях една тъпрост. Но аз съм много за регулации. Мисля, то е хубаво да ги регулират. Той така беше с наргиле, аз като работих в този наргиле бар, тогава, нали, тъпърва, то вече беше модерно наргилето, но нямаше никакви регулации и тогава всички тютюни и така нататък бяха без бандерол. И примерно един тютюн, един килограм тютюн алфакер, хората, които пушат наргилето от повече време, знаят за алфакер. Той си е основополагащ. Примерно струваше, не знам, 60 лева примерно килограм. В един килограм. Тютюн, да, и той си беше много хубав, нали. И сега вече, понеже всичко е регулирано и така нататък, има бандерол. Сега един килограм тютюн там, примерно Dark Side или нещо друго, струва 350-400 лева, примерно нещо от този сорт. В смисъл, буквално нещата отиват такава насока, че като започва се регулират, стават на много, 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 много по-скъпи и вече и самите заведения им става много. Нали, едно наргиле, ама то едно наргиле струваше преди 12 лева, сега в момента струва 35-40. Зависи. Така ще цените са качето. У премиум дискотеките отиваме до 80. Да, аз никога не бих дал 80 лева за наргиле, просто защото съм правил наргилета и някакси отминал съм готова в момента. Аз много не харесвам наргилета. Аз много, много обичам, ама аз просто като работих там пушка толкова много, че в момент ставаш част препавка. От това нещо. Да, препавках яко. Макар че сега изобщо не пуша наргилета, защото не ми занимава. И затова вейпа ми е много, много удобен. Вейпа е, носи 3% от вредата на наргилето и 5% от вредата на цигарите. Има точно докато бях в Гърция там октомври месец. Те не са много доказани тия работи. Не, 10 годишен ресърч от английската здравна система и заключението е, че измеримо вейпа носи 5% от вредата на цигарите. 20 пъти по-малко врежда белия дроб. Да, то няма катрани такива работи, които при цигарите най-гадно. Да, да. Има, примерно, никотина не е вреден случай. Никотина сам по себе просто си не е вреден. Да. Просто е... Иначе аз съм мега фен на никотина, човек. Никотина е мега топ пъпър. Никотина е мега топ пъпър. Мега, мега добре. Ама, вие трябваш някакъв порок в живота. Няма как. Аз винаги си мисля, че ако си взема вейп, ще пуша много повече, отколкото самите цигари, които пуша на ден. Една кутина на ден. Ма чакай сега. Винаги е по-добре да пушиш на електронна цигара или наргиле в сравнение с цигари. Не, наргилетата са много по-вредни от цигарите. Те, така ли? Много. В смисъл, наргилето е най-канцерогенното нещо за пушане. Не е хубаво да се пуши като цяло. Да, ако не пушите, не почвайте. По-добре да се пуши изобщо. Така че, ако може, не се и замисли. Нали, то не е лошо, ако отидеш някъде, примерно да си вземеш нещо да пушиш, нали, един път, ама по-вече да не ти става навик, за какво ти да става навик, всеки ден да пушиш, така нататък. 2 години и 2 месеца само вейпвам без цигари. Чувствам се, обективно за себе си се чувствам толкова по-добре. Толкова мразах да пуша цигари. И сега не пуша цигари, така ли? От 20 октомври 21 година не пуша цигари. Ело. Само вейп. Да. Еми то... Те, нали, хората за това пушат, защото се успокояват, нали, малко да... Не само, то успокоява и те дига. Докторите са пушачи. Много интересно, при някакво време, аз по принцип не пия кафе. И при някакви години нещо имах вкъщи кафе, сутринта ставам нещо, викам, дай ще да вия какво да изпия много кафе сутрин, дали ще ме дигне. Нали, правя си там някакво кафе, пия си го. На следващия ден сутринта пак решавам си направя кафе и ми стана някакъв навик, развиваш, и в един ден се събуждам и няма кафе, човек. И не мога да станеш.
И съм, какво случва, човек? Аз нямам кафе и малко влизам в някакво параноя, нали, аз сега как ще се събуда, ще ми е по-гадно, нали, по-бавно ще се събуда. И си викам, човек, аре, стига, бе. Цял живот съм ставал без кафе и сега изведнъж се заребих буквално за две седмици и изведнъж нямам и вече не мога да се събуда. И сега не пия кафе, нали? Така че това е, всеки си го създава в главата по някакъв начин, че без това не мога да се събуди или без цигарата не мога да се успокоиш. И така нататък, и че толкова ти натоварен живота, че трябва да пушиш, прямо, нали, казвам го докато, докато пуша. Вейпнеш. Но важното е да го осъзнаеш, нали, и ако решиш, най-важното да можеш да го спреш, защото има хора, които, примерно, за цигарите специално знам, че е много по-тегло да ги спреш, отколкото, примерно, вейпа, защото вейпа има по-малко количество никотин, най-вероятно, и по-лесно мога да откажеш, докато при цигарите до такава степен се зарибяваш, че казваш си, че ще ги спреш, за една седмица нещо те изнервя и пак почваш да пушиш, то е един кръг, който не спира. Така че важно е да осъзнаеш, че това ти вреди, че можеш и без него и, нали, ако решиш, нали, да го спреш, да можеш лесно да го спреш, по-скоро не... Комбинацията никотин и навик е много, много силна зарибявка. Да, но пък не, всеки трябва има някакъв порок, сега не може да си... Няма как. Няма как нищо да... Не, има как, има много straight edge хора, обаче да. За какво ти е да го живееш този живот по такъв начин, да? Все от нещо трябва да се умре.